аз съм Денис, създателя на Red Zone Racing. Преди година и половина открихме първия състезателен VR клуб в Източна Европа. Още откакто открихме залата, мечта ни е да направим много голям и мащабен турнир. И тази мечта се осъществи. Направихме най-големия Sim Racing турнир на Балканите, който не е правен в такъв формат. Да съберем всички състезатели на живо и да премерят сили един срещу друг. Квалификациите бяха от 1 до 15 декември, а сега уикенда бяха полуфинала и финала. Турнира надмина всички наши очаквания, появиха се супер много хора, имаме около 100 участника, от които избрахме 12-те най-добри. Мащаба беше огромен и всички караха с много желание и хъс, затова имахме и такива прекрасни моменти. Сега нека ви представим всеки един от полуфиналистите. Здравейте, аз съм Влади и съм на 16 години. Здравейте, аз съм Константин Кирчев, на 15 години съм. Здравейте, аз съм Александър Александров. Здравейте, казвам се Антон, на 27 години съм. Здравейте, казвам се Иван Леонов, на 22 години. Здравейте, казвам се Борисов, на 25 години. Здравейте, казвам се Михаил Великов. Здравейте, казвам се Антуан. Здравейте, казвам се Давид Будев. Казвам се Алекс Иванов. Здравейте, казвам се Илян Янков. Здравейте, казвам се Кристиан Попов. Сега следва инструктажа. Наясно сте, че има full damage, 8 градуса е навънка, ноември месец, 2 часа след обяд. Трябва да пазите гуми, гориво и колата и да не агресирате на другите, защото има пеналтита, наказания и така нататък. Не си рискувайте цялото състезание заради едно изпреварване в тестите за вой, по-скоро на широко. Ако имате някакви въпроси, ние сме до вас или нещо трябва да се направи, ще ви асистираме по всяко време. Ще направим всички настройки за битбокса в Formation Lab, за да може да стартирате спокойно. На петата обиколка се отваря Pit Stop Window и ще трябва до рамките на 2 обиколки да влезнете и да смените гумите. След това от вас зависи. Всеки един от 12-те полуфиналиста, който стигна до тук, на фона на 100 човека от всички участници, стигна с много труд и усилия. Някои хора идваха абсолютно всеки ден, по един, по два пъти, по три пъти, само и само да са в класацията, защото конкуренцията беше ужасно голяма и постоянно се изместваха в класирането. Оттам дойде и мотивацията за да си най-добрия на Балканите и успяхме да събереме най-добрите симрейсъри в България, които премериха сили и битката беше епична. Сега нека чуем от тях какво е коствало за да стигна до тук. Успях да се класирам на първо място в квалификациите за турнира, като общо направих 30 обиколки. Може би имам около 20-30 обиколки направени, за да направя това време. Отнеми около 20 обиколки да направя това време, с което се квалифицирах. Отнеми 7 обиколки да се класирам. Отнеми скромните 69 обиколки да се класирам. Отнеми един опит за да се класирам на турнира. 4 обиколки да се класирам. През този половин месец, по време на квалификацията на Red Zone Challenge, се събраха изключително много симрейсъри, състезатели, любители и хора, които просто обичат автомобилите и спорта, за да премерят сили. Събираха се всяка вечер, дори през деня, идваха, тренираха постоянно и по този начин се сформираха много приятелства, запознанства, обмениха опит и така създавахме една общност, която досега не съществуваше, от хора, които имат обща цел, умения, помагат си един на друг и за тях най-важното е просто да имат перфектен експириенс. Така да и сега ще призова. Към мен ще се присъедини колегата Адриан, за да обсъдим най-добрите моменти от турнира и хайлайтите. Здравей, колега, как мина турнира? Какви сте впечатленията? Здравейте на вас. Турнира беше невероятен. Много емоция, драма, изпреварвания, завъртания, сефтикар. Имаше всичко по много. Квалификацията беше много спорвана. Не мога да кажа, че има фаворит. Всички се представиха блестящо. Някои показаха много добри обиколки, консистентност. Някои пак бяха добри изпреварванията и това да се западат в позицията. Много се радваме, че се появиха както състезатели, така и аматьори. Имахме картинг състезатели, симрейсинг състезатели, състезатели от българския шампионат, рали, да не изреждам просто абсолютно от всички дисциплини. Но най-готиното беше, че аматьори можеха да премерят сили срещу състезатели и както видяхме от полуфинала и финала, това се случи много успешно и хора, които не са състезатели, просто им се отдава, имат желанието да са най-добрите, стигнаха до финала и премериха сили да стигнат най-добрите състезатели. Както в истинския спорт, така и в виртуалния. Най-готиното е, че успяхме да вкараме хората в залата
и да покажат своя спортен дух, своето желание да са най-бързите и своята отдаденост и постоянство. Защото наистина повечето хора идваха над 20 пъти, за да се класират и имат над 1000 км на писта, което е много за 15 дни. Сега нека се фокусираме и да разгледаме какво стана в група 1 от полуфиналистите. Колега, мисля, че трябва да започнем с битката между Леонов и Борислав Димитров, която беше много ожесточена. Леонов беше пред Борислав, но Борислав постоянно дишче във врата и след това направи много рисково изпреварване, което всички видяхме, гледахме го и на реплей, няма наказание, но беше супер рисково. Леонов беше пред него и Борислав взе външната траектория и се удариха в тинелата, след което Борислав беше с огромен демидж, че трябваше да стигне до бокса. И така се появи и първия сейфтикар в състезанието, който пренареди малко нещата, защото всички се събраха отново и след рестарта пак беше интересно, имаше изпреварвания, но Влади и Коси успяха да запазят своята предина и да завършат първи път. Интересното при Влади и Косио е, че въпреки че са съотборници, имат страшен спортен дух и се бориха до последно един срещу друг. Не са стояли на първа и втора позиция да забавят другите, просто доминираха през цялото състезание и се изпреварваха един друг. Също така те двамата имаха и най-бързото състезателно темпо, поддържаха най-добри времена в група 1, както и сравнено с група 2. В група 1 поддържаха 6.37, 6.38, което беше вау. Просто бяха много бързи и по-системни. Борислав имаше втора катастрофа, която беше също толкова тежка и отново трябваше да закара колата до бокса, което всички знаем, че на човек е много трудна задача с чупа на кола, пистата е 20 км и докато стигнеш с 90 до бокса, може да се случат много неща и в този момент неговото Porsche прегря и гръмна двигателя, който диплоена и втори сейфтикар, от който Влади се възползва и успя да влезе в бокса, да си оправи демиджа и да мине преди Косио. Въпреки че Косио имаше демидж, успя да запази самообладание и да изпуска ситуацията от контрол. И въпреки повредите по колата му, втората му позиция беше гарантирана. Имаше ситуации между Антон Дедиков и Борислав Димитров. Разбираме, пилотите бяха доста концентрирани. Антон Дедиков не видя, че има жълт флаг на пистата. Той беше единственият човек с Макларен и с най-много обиколки за целия турнир, 69 обиколки за 15 дни. Излезна от сляп завой, не видя, че Борислав кара с 30 и се удари в него, което му коства малко от аерото и имаше демидж, благодарение на който Иван Леонов успя да го изпревари. И Антон завърши четвърти, а Иван трети. Да не забравяме Александър Александров, който кара на Нордж Лайф в истинския живот с личния си автомобил. Той успя да пренесе знанията си и в виртуалните състезания, но за съжаление не успя да се класира за финал. След диплоенето на втория сейфтикар, позициите се запазиха и участниците финализираха на сейфтикар. Към финалите продължиха Владислав Стефанов, Константин Кирчев и Иван Леонов, като Влади и Косио бяха от отбор Бетон Рейсинг. А сега нека чуем и няколко думи от тях. Беше голямо предизвикателство, защото всичките топ 3 са доста добри пилоти и беше доста трудно да се изпревариме, но намерих точно, изчаках правата, изпреварих на правата и оттам дадох газ и спробвах да бъда консистентен и да не правя грешки. И състезанието беше доста трудно за мен. Направих доста интересни битки, беше трудно да изпреварвам, понеже пистата е тясна и не позволява много изпреварвания, но с няколко рискови маневри успях да се проправя път до третото място, благодарение на грешка и на едното момче. И съм доволен от себе си, като мога и повече. Това ми беше второ каране, така че очаквам на финалите се представя по-добре. Как да стана в топ 3, въпреки че спечелих първи, финиширах втори за жалост, понеже направих грешка, което беше главният проблем в състезанието. Изпуснах колата на един от завоите, ударих, имах счупено окачване.
Сега нека обобщим и състезанието на група 2, което остана в историята с няколко момента, които бяха легендарни и всичко се реши в последната обиколка, пак благодарение на два сейфтика. Нека започнем, като в първата обиколка имаше инцидент на Алекс, който успя да изпусне един завой и трябваше да откара колата до бокса с много ниска скорост. През това време Тони не се отказваше и държеше темпото на Мишо, което не беше за дълго, защото Алекс Иванов имаше лек инцидент, изчупи колата много тежко, което последва да откара от началото на пистата до края до бокса. И беше допоенат естествено сейфтикар. След удара на Алекс последва друг удар между Давид и Илян. Илян през цялото състезание имаше доста агресивно поведение, което му спечели много позиции, но накрая му изиграе много лоша шега, ще видим защо. Кристиан Попов от Брик Рейсинг дори стигна и до второ място, благодарение на железната му стратегия за спокойно и умерено каране. Както всички знаем, имаме и прякор 330 дизел. Неговото BMW се движеше с уникално темпо, безгрешно. Нямаше нито контакти, нито сблъсъци през цялото състезание, което до 8-та и 9-та обиколка го изстреля до втора позиция. При неговата катастрофа наистина много хора бяхме разочаровани, защото държеше уникално темпо, седеше зад Мишо и така нататък, но всяка една грешка на Норчоев се наказва и той щупи колата до неузнаваемост, ядоса се, искаше да приключи състезанието, но успях да го убедя да продължи, защото в състезанията никога нищо не се знае, особено когато е full damage. За щастие, той ме послуша и не се отказа до края. Откара колата до бокса, през това време сейфтикара пое групата и Тони направи флат-аут обиколка, на която настигна цялата група на правата. Те се движиха с 90 на правата, той ги настигна с 300. Ако не го бяхме предупредили, можеше да ги отнесе, но завръщането беше уникално. Тогава не сте виждали такава спортна агресия. Още на последния завой преди финала, преди последната обиколка, сейфтикара спря. Тони беше точно зад групата и не сме виждали такова каране до сега. Това беше просто легендарно. Ще видите момента, гледали сме реплея над 30 пъти. Още на завоя преди финала избута Илян доста чисто. Избута го, взе позицията и след това почна да натиска по завоите. На първата права в първия сектор при скока той вече ги настигна, беше броня в броня и след това на спускането на правата взе 3 позиции наведнъж, но там се случи нещо много интересно. Тони успя да изпревари Кристиан Попов, съотборника си Давид Будев и Илян наведнъж. Мина, всичко беше чисто. Кристиан Попов видя, че Тони влиза външно, успя да намали той, всичко беше перфектно, но Илян по някаква причина не разбра какво се случва, натисна спирачката в последния момент, колата въобще не спря и отнесе и тримата, което му костваше наказание от 21 секунди. Давид Будев също беше потърпевш, защото Илян отнесе реално БМВ-то на Кристиан. Кристиан се удари в Тони, докато се върти, се удари в Давид, но някак си успя да продължи зад Кристиан. Кристиан беше с много щупен кола, завъртя се, ще се удари пак в Тони, но се разминаха и Тони успя да влезе в челната тройка. From Zero to Hero последен, влезна пръв и съотборника му Давид Будев също успя да се класира. Опита на Давид му помогна изключително много. След инцидента с Илян успя да запази много добро темпо, да навакса на групата и също така в този прословут инцидент на спускането успя да предвиди ситуацията, да остави място и колата му беше почти без никакви повреди, благодарение на което спечели второто място. Към финала продължиха 6-те най-добри от цяла България и над 100 участника и то беше много заслужено. Сега ще анализираме какво се случи и как протече самия финал. От самото начало Мишо, Влади и Косел запазиха добро темпо и се откъснаха от другата част от групата и продължиха така почти до финала.
И тримата бяха безгрешни, караха в едно темпо, не допускаха абсолютно никакви грешки, което, както знаете, на Nordschleife е close to impossible, но се справиха перфектно. По едно време Влади и Константин бяха направили сандвич на Мишо заради питбокс и така нататък, но в течение на обстоятелствата Мишо успя да си върне лидерство. Давид Будев имаше лек инцидент и неговото темпо беше по-лошо от другите, което позволи на Иван Леонов и на Антони да се откъснат от Давид и да сформират своя собствена борба за 4-та и 5-та позиция. При Тони и Леонов имаше интересна битка. Леонов първо взе 4-та позиция, но след това Тони се амбицира и си я върна. Иван Леонов успя да се възползва максимално добре и взе позицията от Тони, но малко след това последва и инцидент, който му коства позиция. Иван Леонов се удари към края на пистата преди правата и изкриви заден десен носач. Предупредихме го, че това е голям демидж и по-добре да не продължава така, но той прецени, че може да завърши с тази повреда. Пропусна бокса, продължи напред и 4 завоя по-късно. Носача го излъга на един от завоите, изхвърли го в мантинелата и колата беше тотализирана, заради което се диплойна сейфти кар, който беше до края на състезанието. За награждането дойдоха много приятели, роднини и хора, фенове на спорта. Също така имахме честта и Атанас Марков да отрази този турнир като първи такъв. И след това започна партито. Имаше шампанско Ферари като във Формула 1 и настроението беше на максимум. Благодарим и на нашите спонсори, които решиха да подкрепят нещо такова. До сега не е правено въобще и никой не знаеше какъв ще е резултата, но те ни се довериха и всички останахме много доволни. Благодарим на Red Bull, на Brut и на Balkan Snow за подкрепата. Много се радваме, че се появиха толкова хора, имаше толкова гледане и интерес и това е само първият от много такива турнири. Всички са много доволни и ще продължаваме да правим най-добрите турнири и организации в този спорт. Турнирът се е получил уникално като първи такъв. Участниците са много доволни и ние им благодарим за тяхната отдаденост и спортен дух, който дадоха през цялото време на турнира. Поздравления на всички! Ви очакваме за още много такива турнири. Абонирайте се за нашите социални мрежи, както и в YouTube, за да може да следите постоянно новини и когато обявим новия турнир да дойдете на време и да се класирате. С това завършва и първият симрейсинг турнир на Балканите. Очакваме ви в следващите ни такива и благодарим за гледането и интерес. До скоро!